Тъй, сега да видим дали се разбира. Това мисля, че е ясно. Пробивах си глас с още едно. Събирам ги двете под 15 градуса. И така. Значи, това е ясно какво е. Сваля се тук с тия гайки и го махам, когато не ми трябва. Така, притискача. Вижда се, че са клати, ама да покажа какво го клати. Ето. Така, я да им моля с телефона, пробия никой друг. Така. Няма стяги, няма, Боже Господи. И се получават горе-долу еднакви. И горе-долу направо еднакви се получават, докато с купейшките двете са правят различни дупки, зависи от това на къде наклониш дрелката и така. А тук е значително по-добре. И по-ефтино. 10 лева съм дал за две такива, де-факто. Това е едното, другото ме е за резерва.